Аз съм Милена, 19 години, от Бургас. Доброволец съм в Български червен кръст за около 3 месеца вече. Намираме се в социалната кухня на Червения кръст в Бургас, където помагаме на хора с социални проблеми или родители на деца с увреждания да получат хранителни запаси, като спагети, брашно, грис, ориз и така нататък. За мен доброволчеството е начин да говоря с хора от целия свят, да им помагам, да се чувствам нужна, необходима, да мога да виждам радостта в очите на малките деца, които нямат родители. И не на последно място да комуникирам повече с моята сестра, защото да правим нещо толкова важно заедно, скрепява много силно отношенията и ни помага да бъдем по-близки. Социалното подпомагане е много сериозно застъпено, тъй като голяма част от населението е социално слабо отношение, няма пари за израз своите деца, които често са с физически и ментални увреждания и за да знаят, че има хора, които им помагат тук. Те винаги могат да се обърнат към нас за всякакъв вид подкрепа, опора или дори да им даваме най-елементарното хранителни запаси, с които да издържат своето семейство. Дойде ми време, малеле мари, дойде ми време, имена. Дойде ми време, имена мари, пак нема мома. People, total arm people come in and he take hot food, hot lunch and some packet with bread and butter, cheese. This is total arm people, yes, of course, from September this May. Казвам се Виолета Радева и съм директор на Червения кръст на секретарията на Български червен кръст, град Бургас. Работя в Червения кръст от 13 години. Ние се гордеем с нашите 5250 членове и над 400 доброволеца, които работят и подкрепят мисията на Червения кръст в областта. Дейностите, в които се включват младежите и не само младежкия червен кръст, а по принцип всички доброволци, са социални дейности, младежки програми, водно-спасителна дейност, подготовка и помощ при бедствия, обучение по първа до лекарска помощ, презентации на безвъзмездно доброволно кръводаряване. Предоставяме три социални услуги на територията на областта. Здравейте, аз съм Татяна Танасова и съм от България, от един малък град Копривщица. И ние сме част от Българския младежки червен кръст. Днес ние представихме филм за нашата дейност и като цяло дейностите на Българския младежки червен кръст и приказки, които представят нашата дейност. Днес ние приехме и нови доброволци, млади, талантливи от Пирдоп, които са близко до Копривщица. Българският червен кръст е важен за мен, защото то ми дава сила и аз се развивам в различни насоки.